Здравейте, мир вам, казвам аз. Днеска искам да поговорим пак за Словото, какво ни казва Бог, кое сме ние в Неговото име. Ето защо аз ще се опитам просто и ясно да уточня, че много християни, които са си отдали сърцата в името на Исус Христос, казват: аз няма да съгрешавам и аз няма да разговарям с хора, които не са християни, които не са вярващи. Значи, по една или друга причина те явно не са наясно с това нещо, защото не са прочели основно цялото Слово. Това е Първия и Стария Завета. Ето защо, какво искам да кажа по този въпрос. Хубаво е да разгледате цялото Слово, и Старият и Новия Завет. Ето да речем Псалми. Това е 37 глава и е същото на обратното, 37 стих. Какво казва Господ Отец там в името на Своя Син Исус Христос, нашия Господ, нашия Спасител? Погледни добрият и обърни вниманието на праведният, защото края на такъв човек е спасение. Ето това, значи добрите християни, които постят, седят в молитви, опитват се всякак си да не съгрешават. Е хубаво да знаят това, че не всички хора, които не са вярващи, няма да бъдат спасени. Ето защо е хубаво наистина да обърнем внимание, просто да познаем духът на човека, че който върши праведни неща, е истинен и е добър човек. Когато се срещаме с такива хора, е хубаво да вмъкваме в нашия разговор с такъв човек за Исус Христос, за да намери спасение, защото ние не сме никой, че да съдим и другите кой е вярващ и кой е не. Не сме ние тези, които да се утвърждаваме толкова много в името на Исус, да съдим жестоко нещата, че който не е вярващ няма да се спаси и ще бъде грях. Ето защо е хубаво да помислим върху този малък текст и да разберем това нещо, че, значи, пак повтарям, казва Бог Отец: погледни добрият и обърни внимание на праведният, защото края на такъв човек е спасение. Това е за невярващ човек, който казва само плътски: аз съм християнин и съм до там. Ето какво ще кажа по въпроса за вярващият, който служи угодно за Бог. Това е 30 стих до 31. Устата на праведният изрича мъдри слова и езикът му изговаря това, което е справедливо. Той носи закона на своя Бог в сърцето си и стъпките му няма да се поколебаят. Това е вече за вярващият, който пости, който седи в молитви, който наистина се старае да бъде угоден за Бог и в делата си, и в постъпките си, той никак не се колебае. Ето ще създам мъничкият пример в момента със себе си. Не се поколебавам да похваля Бог. Аз не правя реклама на себе си, не изтъпвам себе си. Точно на обратното. Аз съм непоколебима. Гледам да разкажа за Бог и ако мога с тези малки стихчета, с тези малки думички, да опиша кои сме ние. Говорим и за вярващите, които са вярващи, и за тези, които не са вярващи, но са добри по сърце, защото Господ гледа не на дела, а гледа по сърце. Аз ви пожелавам всичко най-добро. Господ нашия Бог Исус Христос да ви благослови и до следващия път. Ако имате някакъв въпрос, пишете ми долу в коментара.
Надявам се, че този път се справих малко по-добре от първия път. Идващия път ще бъде малко по-добре, надявам се, още по-добре. Исус много ви обича и чака вие да го приемете, да извикате към Него. Ако някогаш в един или в друг момент останете сами със себе си и почувствате една тъга в сърцето, в душата си и кажете спонтанно, без да помислите: ей, Господи, днеска беше много тежък ден, как ще изкарам и за утре? Значи бъдете сигурни, че не е от вас, Господ е с вас. И това, което казвате, не е от вас самите, а Господ ви зове. Ето защо е хубаво да откликвате на такива моменти, когато изричате името на нашия Господ Бог, защото точно в такива моменти, когато сме отчаяни, отпаднали, чувстваме се слаби, немощи, тогава привикваме към Бог. Не казваме: о, майко, майко, или о, татко, татко, или братко, или комшията, просто зовем за секунди, в миг на отчаяност. Казваме: Господи Исусе, не виждаш ли, не чуваш ли? Напротив, Той ви вижда, Той чува и чака само вие да откликнете. В мига, в който вие казвате: Господи, много ми е затруднено, повярвайте ми, в този момент Той чука на вашата врата и това е вашето сърце. Отворете вашите сърца за Исус Христос, за нашия Господ Бог. Лек ден и до скоро!